Това е и съвета от училището за зрително затруднение в Клуж. I will try to be very, very short. Ще се опитам да бъда максимално кратка. The topic that I chose is that of accessible electronic books. Темата, която съм подбрала, е за достъпните електронни книги. It is a very important topic for us and for me personally, since I am a teacher in a school for the visually impaired, and I am also a person with visual impairment and one who loves reading. За мен тази тема е много важна. Първо, защото съм учител на зрително затруднение. Второ, защото самата аз съм със зрително увреждане. И трето, защото съм човек, който обича книгите. And this is why I chose this topic, and I will start with just a short estimation. The European Blind Union estimates that in Europe there are about 30 million people with visual impairment. Една бърза оценка. Европейския съюз на слепите е изчислил, че в Европа има около 3 милиона хора с увредено зрение. And the World Blind Union estimates that in the world there are about 285 million people with visual impairment. Световният съюз на слепите пък е изчислил, че в света има около 285 милиона хора с увредено зрение. And blind and visually impaired people, readers from these groups, have access to between 7% and 20% among all books published in Europe. Достъпът на тези хора с увредено зрение до всички книги, които са публикувани в Европа, е между 7 и 20%. The European Accessibility Act that will be put into effect next year in Europe. Европейският акт за достъпност, който ще влезе в сила следващата година в Европа. And the web content accessibility guidelines. И насоките за достъпност на онлайн съдържанието. Considers a book to be accessible when it follows four important principles. Считат, че една книга е достъпна, когато са спазени 4 основни принципа. For this, the book needs to be, first of all, it needs to be perceivable or perceptible. Тя трябва да бъде достъпна за възприемане. This means that all non-text content should be accompanied by some text. Това означава, че всяко визуално изображение трябва да бъде придружено с невизуален текст. It also needs to be operable or usable, which means that the reader needs to be able to adapt the text according to their own needs. Също така текстът в книгата трябва да подлежи на настройки, т.е. четящият да може да настройва текста според своите нужди. It needs to be understandable. It means that text should be linear and page-to-page stages should be very, very clear and smooth. Също така текстът трябва да бъде разбираем, което означава, че трябва да бъде оформен линейно и страница по страница да се преминава гладко от една страница към друга. And it also needs to be robust. It means that it should be effective on a long-term basis, and of course be accessed by screen readers and text-to-speech software. Той трябва да бъде достъпен за екранни четци и средства за преобразуване на текст в реч. И също така трябва да бъде достатъчно ефективен. The current situation shows that there are still a lot of barriers. Все още ситуацията има доста бариери. Sometimes books are not accessible with screen readers. Понякога книгите не са достъпни с екранните четци. Readers cannot change the contrast or the font size and color, etc.
Четящият не може да настрои размера на шрифта или контраста, или вида на шрифта и така нататък. For less common languages like, let's say, Bulgarian or Serbian or Croatian or Romanian, there are publishers are less interested in publishing electronic books because they don't have such a large number of readers. Издателите не са толкова склонни да публикуват книги на не толкова популярни езици, като български или сръбски, защото смятат, че няма да има толкова голям интерес към тези книги. Books cannot be scanned because of copyright issues. Не може да се сканират книгите заради проблемите с законодателството за авторските права. And in many situations, paperback books, which need to be scanned, contain a lot of elements that are very hard to transform using text recognition software. Понякога хартиените книги съдържат много елементи, които изключително трудно се разпознават от специализирания софтуер и много трудно могат да се адаптират. Like columns, tables, all kinds of text blocks, speech bubbles like in comics, different fonts, cursive writings, and so on. Например, разлики в шрифта, наклонен шрифт, удебелен шрифт, балончета с реплики, като в комиксите, таблици, графики и подобни оформления. And just two examples, one of positive one and a negative one. I always need to look at the half full glass, so I will start with the positive. There are still apps that... Сега ще дадем два примера, позитивен и негативен. Започваме с позитивния пример. Yes, there are apps and book formats which are accessible. For example, Apple Books, where VoiceOver can read the content. Има приложения, които могат да направят книгите достъпни, като например Apple Book, който може да изговаря съдържанието на книгата. Amazon Kindle Books, which are also accessible both in all formats, Windows, Android, iOS. Amazon Kindle Book, който е достъпен за всички оперативни системи. And also plain text formats like Docs, PDF, EPUB, which can all be transferred, be copied into text-to-speech for various computers. Също така и форматът plain text, който може да бъде достъпен с всички екранни четци. And some negative would be playbooks from Google, in which unfortunately TalkBack cannot read continuous text. Отрицателният пример е Playbox от Google, защото те не могат да четат последователно текста. Digital editions from Adobe, which is used a lot in higher education and which lacks basic accessibility features. Дигиталните продукти на Adobe, които на тях им липсват някои основни характеристики, които да ги направят достъпни, а те са много широко използвани, особено в висшето образование. And also books published by publishers directly on their websites or apps. Също така книгите, които са публикувани от конкретни издатели само на техните собствени страници. One case study, which I won't go into details because of the time issue, is one that we have encountered. It's from Cambridge University Press. Един такъв пример, в който няма да навлизам в детайли заради времето, е от Cambridge University Press. In which we purchased the paperback books giving codes for the digital version. Закупихме хартиените издания for the best grammar, the bestseller grammar in the world. На най-продаваната граматика в света. And though the website has a very clear and convincing declaration of accessibility, и въпреки че на страницата е обявено, че категорично има опция за достъпност, the digital book is not accessible. Дигиталната книга въобще не е достъпна.
I will stop here. I would like to thank you very much, and I apologize for not being able to, for not having this prepared, sent in time on this laptop, so I could show the PowerPoint as well. Thank you. Благодаря ви за вниманието. Извинявам се, че не съм подготвила